Това са те наречените стомни шейтанки или дяволски стом. Така както гледате, на пръв поглед не сме особено, нали? Стомни като стомна. Тук се налива, тук се пие. Така и при всяка стомна. Да. Но тази, казах, е по-особена. Отгоре започвам. Може ли да я покажем към камерата, за да види и Гала? Ето Гала. Отгоре стомната е започена. Проблемът е, откъде ще пием? Преди да стигнем до пиенето, трябва още да кажа, че е такава шейтанка, която горе е запушена, се нарича невестинска стом. То нямаме ръки да я изпия. Ако беше ръки, нямаше да остане то вода. Така, тук имам